Добър ден! Аз съм Лазар Лазаров и от името на инвестиционен посредник Global Markets ще ви представя движението на капиталовите пазари за изминалата седмица. Акцентът отново беше насочен към движението на благородните метали. Златото стартира понеделник седмицата с нов рекорд – $1917 за трой унция. Петъчните фьючерси не бяха толкова благосклонни фактически към него и в момента то се търгува за $1787 за трой унция. За цялата седмица това е спад от близо 7%. Корекцията при среброто също не закъсня. Среброто стартира седмицата на $43.75. За цялата седмица направи корекция и в момента се търгува на $40.85, което е спад от близо 6% от началото на седмицата. Причините за тази корекция са няколко. Първо, инвеститорите в инвестиционните фондове кешират своите печалби, които бяха резервирани от предходната седмица. Global Markets все още поддържа своята препоръка за таргет, цел на среброто, стойност от $50 за трой унция. От днескашната му цена от $40.75 за трой унция, това е близо 25% място за растеж. Ситуацията обаче на американските фондови пазари в случая е противоположна. Основният индекс на сините чипове Dow Jones стартира седмицата от 10 800 пункта. Фьючерсите му за петък варират на стойности от 11 130 пункта, което прави седмичното покачване на този индекс в рамките на 3,1%. Основна причина за това покачване беше новината, че големият инвеститор, гуру в инвестиционните среди, Уорън Бъфет, инвестира $5 милиарда в Банк оф Америка, една от най-закъсалите банки в Америка. При това положение акциите на банката се търгуваха от началото на седмицата, понеделник, $7 за акция, в момента на $7.80, което прави покачването на тази акция близо 11% за седмицата. Технологичният Nasdaq също отбеляза ръст, но по-малък, в рамките на 1%. В понеделник Nasdaq беше на стойност 2395 пункта, в момента е на стойност 2416 пункта. А по-малкият ръст спрямо Dow Jones идва поради една причина. Технологичният гигант, производител на смартфони Apple, изгледна с новината, че изпълнителният директор на компанията, Стив Джобс, напуска пост поради здравословни причини. Тази новина вся смут в акционерите на Apple и акциите отбелязаха на следващия ден спад от близо 6%. В момента акциите на Apple се търгуват на стойност от $374 за акция, като препоръката на Global Markets, на Deutsche Bank и RBC Capital в момента е да се купува тази акция с целева стойност $500 за акция. Основните причини за тази препоръка са две. Първо, пускането на нов вид телефон, който Apple ще направи през октомври месец, така наречения iPhone 5, който всички очакваме с нетърпение, за който поръчките надхвърлят произведеното количество все още. И втората причина е пускането през септември на по-евтина версия на iPhone 4. Тя ще струва само $200, разбира се, с по-малки характеристики, но по този начин Apple ще имат възможността да влезнат на бързо развиващи се пазари като Индия и Китай, където населението няма възможност да си закупи по-скъпата версия на телефона. За капиталовите пазари Лазар Лазаров от инвестиционен посредник Global Markets. Желая ви успешен бизнес и не забравяйте, всяка търговия с ценни книжа води както до печалба, така и до загуба. Затова избирайте своя брокер внимателно.